Намирам се на любимо мое място, близо до Стара Загора, Старозагорските минерални бани. Часът е 8, но тук все още е минус 2 градуса. Като тръгвах от Стара Загора, температурата беше 7. И аз естествено не съм подготвен за такива условия. Горнище и тениска. Надявам се бързо да се затопли времето, но няколко часа явно ще си мръзна. Днес мисля да пробвам първоначално на поп-ъп с ароматна мида. Ще разбъркам малко гранули 3 мм зеленоуста мида. Не знам, мисля да експериментирам с различна стръв. Приятели, часът е 9:30. За сега нямам удар. Може би и така ще продължи през деня, но събрах доста фасоли на ганьо. Малко почивка и продължавам, защото са хиляди. Здравейте, отново се включвам. Вече е обяд, 12:30. За съжаление нямам удар. През 24-та година идвах няколко пъти, за по 2-3 часа. Но и тогава, както и днес, нямам никакъв успех. Поговорих с няколко човека. Един от тях ми сподели, че в езерото имало много костури, щука, бяла риба. Не мога да кажа дали е така. Някой, ако има наблюдения, може да ги сподели в коментарите.
Здравейте за последно, приключи днешният ни излет. Времето е страхотно, нямаше риби, но сега отивам в това заведение да хапна някои кебабчи с студена бира. До нови срещи!